Здравейте, здравейте, дами и господа, на поредния документален филм. Този път ще говорим за Ахелой и най-вече за тъй наречената битка при Ахелой. Битката при Ахелой се е състояла на 20 август 917 година край речи Ахелой, между българските войски, водени от цар Симеон Превелики, подпомогнати от маджарски и печенежки контингенти, и войските на Византия, водени от магистър Л. Фока, доместик на схолите и главнокомандващ сухопътните сили на империята. България печели решителна победа. Това сражение е едно от най-значимите в българската история, тъй като успехът в него превръща българската държава в хегемон на Балканския полуостров. Основната цел на битката е неутрализирането на засилващата се българска държава след унизителните за Византия условия, установени през 913 година. Огромната загуба на хора в тази битка временно парализирала военната мощ на Византия. Опита на доместика на схолите Л. Фока, заедно с етериарха Йоан и Николай Дука, да окажат отпор на настъплението на българите край Катасирти, недалеч от Цариград, завършва с нов разгром. Тези неуспехи на бойното поле разклащат в значителна степен управлението на императрицата, която е регент на своя син. Възползвайки се от ситуацията, близо година и половина по-късно, в ранните месеци на 919 година, Роман Лакапин извършва държавен преврат, лишавайки Зоя Чернооката от всякаква власт. Друго много интересно за Ахелой, въпреки че е град, неговата архитектура е най-вече селска, с изключение на някои сгради. Има много различни малки селски къщи и ферми в града. Тази съветска чешма е централната чешма на Ахелой. Чешмата е изградена през 1981, когато се е чествала 1300 годишнината от създаването на българската държава. Намира се в парка на централната част на Ахелой, в близост до паметника на цар Симеон Велики.